Сега има семинар преди националното, което е утре. След 10 минути почва, надяваме се да стигнем по някаква възможност. Макар че той е там долу е ректората, дето реално ще бъде залата. Много ми е странно, аз в тази зала по принцип си водя лекциите. Аде бе, сега сме в зала, в която да, в нея се водят лекции. В нея се е ясно. То това е главната на нея сега. Сега ще видим какво ще ни казват. Но ми е интересно. Доколкото разбрах, ще е семинар за личностно развитие. И отделно и ще кажат регламента за утрешното състезание, което е едно от най-важните състезания за годината в България. Доколкото знам, четиримата съдии ще бъдат също. Те ще си кажат критериите. Съдии са Виктор Каменов, Цвети Станева, Денис Пламенов и Гого. Но е готино обаче, само на Гого не трябва да му кажеш фамилията, за да знаят за кой говориш. За кой говориш, да. Е, това пред нас е и там. Може да снимаш пицарията. Да. Това е най-легендарното място в НСА. Тук трябва да имаш парите на Бил Гейтс, за да си позволиш да си купиш кафе. Всичко е безбожно скъпо. Нали, забравя, че все пак сме студенти и презумцията за студент е беден. Щеше да набусне. Обаче въпреки всичко стоим винаги тук, между лекции, между неща, просто няма къде да застанеш. Айде, лятото е на тия пейки, наистина много готино. Обаче зимата трябва да се набуташ някакси вътре. А представи си всички 500-600 студента вътре. На място за максимум 40 човека. В ректората не ни дават. Мисля, дават, няма, той е гадно там. Той вътре има едно кафе, което е на най-големия злодей в НСА. Няма му споменавам името, Лозан Митев се казва. Които са от НСА ще ме разберат много добре. И ФК, минахте ли го? Влизаме. Добре, влизаме сега в лекционната зала. Айде, ало, Максима. После. Приключи семинарът и разясняването на регламента на състезанието утре. Като цяло аз съм доволен, реално мога да играя по този регламент и е доста удобен за мен. Не знам другите атлети какво мислят. Според мен този регламент най-накрая направим вече за целта на самия гранд финал, който е да се намери най-комплитнатия атлет измежду всички атлети в България, защото до сега може би имаха преимущество хората, които правиха повече статика, но не е това целта. Ако ти си комплитнат и си добър в абсолютно всички вариации на спорта, като статика, динамика, силова динамика и ти ги комбинираш правилно, ти ще си първи каквото и да става. Той е така направен, че реално дори да си физически по-слаб от друг атлет, пак имаш шанс да бъдеш конкурентоспособен. Всеки може да се конкурира с всеки реално по този регламент. Единственото, което не ми хареса, е това, което казаха, нали, примерно за подканването на публиката, че това ще ти прекъсне комбинацията. Защото според мен те казаха, нали, ако е 2-3 секунди, се прекъсва, окей, но според мен дори е така да си вдигнеш ръката два пъти, веднага ти къс комбинацията, познавайки съдиите. Аз съм за това нещо да го има, защото не са някои хора използват този вид прекамване на публиката, да, за да си почуват. Е, виж сега, да застанеш, примерно, както казаха, след Хефесто, да седнеш на лоста и да стоиш 5-6 секунди и да викаш на публиката, нали, айде, давайте нещо да скош. Да, това е почивка, маса, да седнеш отгоре, да направиш така и веднага се обърнеш и си продължиш комбинацията, не мисля, че е... Това е прекъсване, смисъл, насичаш го, няма го, то фул, смисъл, това е прекъсване. Е, да, но ти така или иначе след Хефестото, като се качиш на лоста, ти малко или много си накъсва. Е, както си се обръщаш, според мен, примерно, правиш склопка, стъпване, тигаш ръката и тръгваш към 540, тогава ще стане, нали, добро подканване на самата. Но... Де да знам. Добре, ще така, няма да го правя със сигурност. Както другото... и да е, утре ще видите кадри от състезанието, това е от днешния клип, така че... А няма да е днешния клип, това е от днешния ден. Това е ден едно и това е краят на ден едно. Сега всеки си отива да си върши задачите и ще се видим утре в 3 часа българско време. Защо утре? Ими утре. И хората, които ще гледат... Добре, да ние ще ви видим утре, вие ще ни видите днес. Айде, чао! Готови ли сте за най-голямото състезание, което ще се проведе в България? Искам да ви чуя!